Проектът е на обща стойност 205 000 лева, а периодът му на изпълнение е малко над 7 години. Бюджетната линия «Техническа помощ за изпълнение на инвестиционната програма на община Видин» е насочен към подпомагане на местната институция в дейностите и по управление и изпълнение на инвестиционната програма, както и на функциите и задълженията и като градска власт, междинно звено и конкретен бенефициент по оперативната програма на Европейския съюз. Целта на проекта е подобряване административния капацитет на община Видин за изпълнение на инвестиционната и програма по приоритетна ос 1 устойчиво интегрирано градско развитие на оперативна програма Региони в растеж 2014-2020. В рамките на проекта се изпълниха следните дейности: сформиране на екип за изпълнение на инвестиционната програма на Видин по процедура изпълнение на интегрирани планове за градско възстановяване и развитие 2014-2020 година. Сформиране на междинно звено в община Видин, наети бяха външни за междинното звено в община Видин оценители и помощник оценители за оценка на проектни предложения по процедура изпълнение на интегрирани планове за градско възстановяване и развитие 2014-2020. Проведено бе 3-дневно обучение на тема на теми, конкретно свързани с изпълнението на дейности за устойчиво градско развитие, в които участие взеха 18 служители от община Видин. Изпълнени бяха мерки за публичност и визуализация на проекта. Осъществен бе независим финансов одит по проекта, назначен бе екип за организация и управление на проекта. Постигнатите резултати по проекта са свързани с изграден капацитет и повишени компетенции на експертите от общинската администрация, участващи в изпълнението на инвестиционната програма, изграден административен и технически капацитет на експертите от междинното звено и експертите, участващи в оценителните комисии, повишени компетенции и познания на служители, взели участие в инициативи, семинари и обучения на национално ниво и други.